Бершева, някой ще ви представи област семейство и алтернативни грижи. Здравейте от мен. Едно от важните неща, които Национална мрежа за децата се опитва да постигне с настоящия бележник, конкретно в това издание, е, че се опитва да направи едно обобщение за всичките 5 години, в които вече е влизал бележника, да се отрази и все пак и напредък в всички области. Затова, че аз ще акцентирам по-скоро върху напредъка, върху това, което се случва като някакви практики, и белязва съм само върху неща, защото да, оценката за 2016 година е абсолютно идентична с оценката на предния бележник, но така или иначе все пак има развитие, има и факт е, че все още липсва цялостен подход, нали, към, не само към детето, към семейството, към средата на близки родини и така нататък, но се надяваме, че това е един процес на израстване на политиката във всяко едно отношение, не само семейната среда и алтернативните грижи, защото това е област, която е много тясно свързана с всяка една друга област, когато говорим за децата и семейството. Въпреки усилията за превесване на семейна среда, има една интересна статистика, която показва, че броя на децата, които имат досег с тази система за семейна грижа и така нататък, значи към края на декември 2009 деца, които включително са настанени при роднини и близки, са 9560 в сравнение с 12640 до края на 2016. Тоест, имаме увеличение на приемната грижа и на настаняванията в среда на роднини и близки. А броя на децата се увеличава. Това е така нещо, което е интересно да и си заслужава да помислиме какво сме постигнали с настаняванията на тези деца и с намаляването на техния брой в институции. Факт е, че има един проблем, който си остава. Планът за изпълнение на Национална стратегия, визия за деинституционализацията на децата, окей, да, актуализиран беше през 2016 година, но все още не сме видели нещо, което да се случи. Процедурите за осиновяване също са един доста деликатен проблем, за който говорим от новото ни, да бъдат рождени, да бъдат достъпни, така че повече хора да могат да осиновят деца. Но така или иначе, те са все още една много тежка процедура. И следващия момент, който е разсиновяването в България, все още е непостигнато. И последно нещо, качеството на приемната грижа е факт. Но както споменах вече, доста деца са настанени в приемна грижа и безспорно са в една много добра среда. Но все още нямаме твърда политика от страна на държавата. Тоест, приемната грижа не е държавно делегирана дейност, което повдига много сериозен въпрос по отношение на нейната устойчивост. Какво ще се случи с приемната грижа тогава, когато финансирането по линия на европейските програми спре. И това е един въпрос, на който все още няма отговор от страна на държавата. Учените, които експертите на Национална мрежа за децата се опитват вече 6-та поредна година да поставят на държавната политика в различни сектори за децата, говори сама по себе си, че ние се движим в един така доста еднакъв оценъчна скала. По сферата на здравеопазването успяваме да задържим оценката на експертите, но това нищо не значи за нас. Сдружение Нов път работи вече повече от 10 години в сферата на здравеопазване и превенция на заболявания различни видове на територията на област Враца. За втора поредна година ние като членове на Национална мрежа
се опитваме да представим бележника и на много ниво, и го представяме. Правим го активно с колегите, които членуват в Национална мрежа на децата, с цел да покажем националното ниво и да покажем добрите практики, които имаме на местно ниво. Мога смело да кажа, че сферата на здравеопазването на територията на област Враца и на територията на община Враца има много добри практики. В момента обаче аз няма да се спирам на това. Имаме доста добри установени контакти за работа, контакти в кризисни ситуации. Имаме доста планове, които са направени консултативни органи към различните институции. Но в момента това, което много силно ни вълнува, е няколко аспекта и приоритети в сферата на здравеопазването, които са дали отражени в бележник 2017 година. Тези направления са детска смъртност, ранни раждания и здравно неосигурени и бремени, здравно поведение на децата и детска психиатрична помощ. Радостен е така проблем е момента, че мога да кажа и да споделя с вас, че през 2011 година имаме детска смъртност до една година на децата от 601 дете. Много се вълнувам и за мен тази статистика, която сега ви казвам, не е добра и в принцип, но аз никога не искам да говоря по тази тема. И не искам да има такива деца, които трябва да говорим по този проблем. До 2015, когато стигаме на 434. Окей, всичко е на лице, резултата е виден, нали, доста се е намалило, но все още продължава. Има какво да говорим и за отношение на децата и при раждане, и при, по време на отглеждане, така че този проблем остава. Що се отнася до ранни раждане и здравно неосигурени бремени, актуалната обстановка, която се намираме в момента, е, че има разширяване обхвата на различни видове услуги за бремени и деца на територията на цялата страна, но остава проблем напредъка за уязвимите групи деца, които все още не са обхванати от такъв вид услуги, както и за здравно неосигурените бремени жени. Като данни мога да кажа, че ранни раждания на майка по 20 годишна, през 2011 година имаме 7799, през 2015 6274. Брой раждани от здравно неосигурени жени, обаче проблем от 7588 през 2015 до 7975 през 2016. Броят на здравните медиатори, които работят на територията на почти всички общини в България, се увеличава. Но политиката, която те трябва да провеждат, за съжаление, е инертна. Няма конкретни постигнати резултати. Да, отчита се напредък, но проблемите, които има, все още съществуват. Оценката на област образование е 3,44 на национално ниво, което всъщност не е много високо. Може би госпожа Касиевска ще сподели с нас какви са промените и какво се случва в тази област. Здравейте от мен. Въпреки тази оценка, бележникът отчита, че напредъкът продължава да се мери чисто статистически или така наречено количествено и повечето усилия са чрез пилотни интервенции, подкрепа от външни партньори и донори. Уязвимите групи, като например като ромите и децата от бедни семейства, продължават да са изправени пред значителни пречки при достъпа до образование и самото завършване на образованието, особено в селските райони. Не са обърнати негативните тенденции по отношението на отпадането на от училище и необходимостта от координационен механизъм с ясни роли и отговорности на различните институции и, разбира се, и заинтересованите страни. Като важна част от законодателната реформа,
Всички знаем, бяха стартирани новите програми, които обуславят изцяло новата политика в така нареченото приобщаващо образование. За да могат детските градини и училищата да получат необходимата подкрепа от това приобщаващо образование, бележникът отчита и липсата от разбирането или философията за така нареченото приобщаващо образование. То трябва да бъде изцяло в класната стая за всички деца. И за децата на разведени родители, и за децата от бедни семейства, и за децата, които са отличници и наречени след това от своите съученици зубари, а не само да бъде приобщаващото образование за децата от специални образователни потребности и децата с увреждания. Всички знаем, че в образованието през тази година бяха и приемането на 18 държавни образователни стандарта, които набързо се приеха, влязоха в училищата и предизвикаха един нормативен хаос и голямо затруднение за работата и на учителите, и на директорите, и доведе до негативно обществено мнение и реакции към самата реформа в образованието. Дори и при самите деца, и при седмокласниците, тяхното завършване, и първокласниците и така нататък. Какви са препоръките от страна на експертите? Е приемането на интегрирана междусекторна стратегия за ранното детско развитие, която да го изведе като национален приоритет и разработване на самата концепция за нормативно и финансово регламентиране на интегриран подход и интегрирани услуги. Следващата препоръка, това е въвеждането и проследяването на качествените показатели за програмите, които са свързани с достъпа до образование. Също така извършване на качествено проучване за оптималния брой ученици спрямо вида на всяко училище. Анализ да бъде направен от страна на видовете училища и региони за и разработване и прилагане на по-гъвкъв работещ координационен механизъм и да бъдат поставени всеки да има своя роля, отговорници на различните заинтересовани страни. И последната препоръка е кампания за повишаване на обществената информираност и подкрепа към философията на приобщаващото образование и да бъде направена пътна карта, която да бъде планирана в следващите 3 до 5 години. Още принципи в Конвенцията на ООН за правата на детето, която ще ни представи госпожа на Йосифа. Националната мрежа чрез своя бележник трябва да се равносметка за напредъка през всички тези 5 години, в които излиза. Поради тази причина, през последните 5 години, специално областта общи принципи по конвенцията на ООН за правата на човека, е с най-ниска оценка, специално по тази област недискриминация. Оценката е слабове. Страната ни продължава да няма детски омбудсман, който да извършва мониторинг и контрол за нарушени права на детето. Това, което каза колежката за образование, и тук е валидно, липсва специалисти. Въпреки че след промените България изпрати в страната доста съдии и прокурори на обучение. Няма детски съд в България, също специализира детски съд, който да има съдии, които да решават съдбата на децата. Той е различен от съда за възрастни. Има много неща, които го правят специфичен за детската личност, с присъствието на психолог и съдията, който е обучен за такива дела, други са подходите и методите за работа. Другото, което е, увеличи се броя на децата в риск, бедност и социално изключване.
43,7% са децата в България, които са в риск от бедност, и това са 527 200 деца. Това е по официални данни. Аз съм убедена, че те са повече. Говорим за малките градове в България и селата, където е посредствена бедността. И там... слушам ви. Не кажете. Само казах, че има огромна разлика за какво е население, когато не стане места и големите градове. За съжаление, демографските промени от големите градове са доста по-голям брой население, отколкото в малките. И затова тая голяма двойка, която е една от останалата мрежа, над 5,5 милиона, тя не е базирана основно на места, защото там малко повече не са. Това са си гръбки. В малките населени места живеят много хора, но живеят много хора. Видин има много. Много хора, които са напуснали града и работят извън страната. Много населението е богатството останало. Доста апартаменти и къщи не светят нощта, защото нямат пари да се платят тока. Разбирате ли, не говорим за обзоромни, говорим за хора. Въобще. Тъй като сега споменавам Видин, защото е най-бедният регион в страната и в Европейския съюз. 2017 година отбелязваме 3 годишни. 60 години от създаването на Европейски социален фонд. 10 години от присъединяване на България към Европейския съюз. И колко години? 1991 година е ратифицирана Конвенцията за правата на детето. По която конвенция България е страна и задължително трябва да работи, трябва да предприема мерки. Затова, че оценката е слаб 2, означава, че държавата не прави нищо в тази фаза. Много деца са подложени на дискриминация в България. Не работещ този механизъм за защита правата на децата. И в Видин и в други градове със създаването на тези комисии за противошествие на прояви, това не е някакво старо нещо, което трябва да претърпи промени. Необходимо е голяма реформа в тази посока. Защото нищо ново не е нужно да създаваме. Има такива положителни практики в Европа и в света, които само трябва да вземем най-хубавото, което не да го присъдим, а нещо, което да е работещо за нашата държава. Принципите можете сами да си ги прочетете, какво би могло да предприеме държавата след една такава оценка за това. Благодаря. Ако разрешите да допълня към темата и това изречение, че след промените създадах условия за създаване на граждански организации в България. Всички тези инициативи, които вие чувате и гледате в тези клипчета, са на граждански организации, повече от 80%, не на държавата. И това аз смятам, че ще доведе до много позитивни резултати за нашата родина. Много сериозна работа, много сериозни анализи, много сериозни обобщения в всички сфери. Така че ще да ви поздравя за извършената работа и ние институциите, ако можем максимално да съдействаме с тези нещата, да се притегнем така и заедно, защото имаме много работа.